Вие ще станете свидетели на доклад върху промяната на световната демография. За една култура да се поддържа в добро състояние за 25 години, според изследвания, трябва да има ниво на репродукция от 2,11 деца на семейство. При по-малки нива културата ще започне да запада. Исторически нито една култура не се е възстановила при ниво на репродукция от 1,9 деца на семейство, а при 1,3 процесът за възстановяване става необратим. Така е, защото ще отнеме от 80 до 100 години, за да се поправи напълно. Не съществува икономически модел, който да поддържа култура по това време. С други думи, ако две двойки, всяка от които има по едно дете, това е наполовина по-малко от самото семейство. В случай, че тези деца имат по един наследник, това значи, че внуците им ще са в четвърт по-малко от своите дядо и баба. Ако само 1 милион бебета са родени през 2006 година, трудно ще има повече от 2 милиона в активна работна възраст през 2026. С намаляването на населението запада и културата. През 2007 година нивото на репродукция във Франция е било 1,8, Англия 1,6, Гърция 1,3, Германия 1,3, Италия 1,2, Испания 1,1. На територията на Европейския съюз или 31 европейски държави средното ниво на репродукция е едва 1,38. Исторически изследвания ни уведомяват, че такива цифри е невъзможно да бъдат обратими. Въпрос на години е Европа, такава каквато я познаваме, да спре да съществува. Независимо от всичко, обаче, населението на Европа не намалява. Защо? Емиграцията. Ислямската емиграция. 90% от растежът на населението на Европа след 1990 година се формира на базата на ислямската емиграция. Франция – 1,8 деца на семейство. Мюсюлмани – 8,1. В Южна Франция, преди време е традиционно най-гъсто застроена територия с църкви, в момента има повече джамии, отколкото християнски храмове. 30% от децата на възраст до 20 години са мюсюлмани. В големите градове, като Ница, Марсилия и Париж, този показател се е покачил до 45%. До 2027 година един от всеки петима французи ще бъде мюсюлманин. Само след 39 години Франция ще бъде Ислямска република. През последните 30 години мюсюлманите в Великобритания се увеличават от 87 000 на 2,5 милиона. 30-кратно увеличение. Има повече от 1000 джамии, много от тях бивши църкви. В Холандия 50% от всички новородени са мюсюлмани. Само след 15 години половината от населението на страната ще изповядва исляма. В Русия има повече от 23 милиона мюсюлмани. Това е един на всеки петима руснаци. 40% от цялата руска армия ще бъде съставена от мюсюлмани само след няколко години. Към днешна дата в Белгия 25% от населението и 50% от всички новородени са мюсюлмани. Според правителствено проучване от Брюксел, 1/3 от всички европейски деца ще бъдат родени в ислямски семейства към 2025 година, само след 17 години. Германското правителство, първото, което поставя проблема на публичен диспут, наскоро прави следното изявление. Спадането на населението в Германия вече не може да бъде спряно. Спиралата към намаляване на населението не може да бъде обратима. Германия ще бъде ислямска държава до 2050 година. Либийският лидер, полковник Муамар Кадафи, казва: има знаци, че Аллах ще дари победа в Европа, без мечове, без огнестрелни оръжия и без завоюване. Нямаме нужда от терористи. Не се нуждаем от атентатори-самоубийци. 50 и повече милиона мюсюлмани в Европа ще превърнат в ислямски континент за няколко десетилетия. В момента има 52 милиона мюсюлмани в Европа. Според германското правителство, този брой ще се удвои през следващите 20 години. Това означава 104 милиона.